Стефан Рядков. Имитацията невъзможна. Ми Стефчо е много добър мой приятел и кум на всичкото отгоре. Кум? Да. Кум ми е. Какъв съм бил? Кум. Кум. Куме! Куме! Аз не напомня гавда имало с нас. Два екипа като апаратура сме на турнето, но ние работиме съвместно като един общ екип много добре. И в този общ екип мисля, че сме най-добрите. Аз не напомня гавда имало с нас. Какво значи? Значи, че с тази апаратура може да се озвучи, да речем, един площад. Сектор от стадион, спортна зала, нещо това. Като цяло групата е много добра и трябва да са на тяхното ниво. Мисля, че сме най-добрите. Озвучител на концертите на Хъшове е Тони Хадат, който за мен е един от най-добрите тон режисори, да не кажа най-добрия. Силата е толкова, колко я пуснеш. Мразя те, обичам те.